Гласа ми е познат от някъде. Да не е от агитката. Левски. Оле, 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 оле. Да ти припомня за паролата. Щях да забравя. Мислих, че е нещо сложно. Не. Ако Левски играеше на такава трева, щеше да смачка Черно море. Съмнявам се. 7 е добро число на чорбата. Кога? Пусни ми пак ония запис от вчера. Велик си, момче, като бижутера на герена си. Опа! Какъв е този зверь, бе? Ти колко й даваш? 15. Ти лут ли си, бе? С тая кола нито едно гадже не ми е отказал. Само номерът ти е 3000 евро. Верно. 30 си стискаме ръце.